съвет и клуб журналисти срещу корупцията проведе учебно посещение в испанските съдебни институции. В главната прокуратура на Испания българските представители бяха запознати с успешно разследвани случаи на измами с европейските средства. При първия от тях, казусът Захар, касаещ схема на измама с квотите захар, определени от Европейския съюз, прокурор Кармен Лауна отбеляза голямото значение на медиите за превенция на измамите с европейските средства. Прокуратурата в Испания започва разследването по случая Захар след публикация в ежедневника El País. В работните срещи се включи и говорителят на Европейската служба за борба с измамите ОЛАФ Алесандро Бутиче. Превенцията на измамите с европейските средства чрез информиране на публиките е основен принцип на комуникационната мрежа на ОЛАФ, чийто ръководител е господин Бутиче. Пред служители на прес-центровете на прокуратурата и журналисти той представи комуникационния модел на елитната еврослужба, призвана да пази финансовите интереси на Европейската общност. Алесандро Бутиче посочи ключовото значение на медиите за превенция на измамите и подчерта голямото значение на меморандума за сътрудничество, подписан между него и генералния секретар на Международната федерация на журналистите Айдан Уайт през 2005 година в Брюксел, както и доброто сътрудничество с Българския клуб журналисти срещу корупцията, реализиращ настоящия проект. Господин Бутиче, вие имахте много срещи в Мадрид с представители на испанската съдебна система. Какво е цялостното ви впечатление? Моето впечатление потвърждава, че този проект на клуб журналисти срещу корупцията е много полезен. Европа е направена от всички страни членки, така че готовността, която ние виждаме от страна и на българската съдебна система, от прокуратурата и българските журналисти да помогнат на България да постигне европейските стандарти, е наистина нещо много позитивно. Това показва, че борбата с измамите и корупцията е общ проблем в Европа и ние се нуждаем от помощта на всички страни членки и партньори, включително и на гражданите и медиите. Всеки има задължението да каже не на измамите и корупцията. Какво мислите за испанския опит в борбата срещу измамите и корупцията? Много е полезно да се види позитивното. Корупцията съществува, но също, че има сериозно противодействие във всички страни членки. Тоест проблема не е само на България, но е важно да се вземе добрия пример на Испания или на другите, по-стари членки на Европейския съюз и да се вземе под внимание, че това не е престъпление без жертви, а жертви са всички граждани, преди всичко българските граждани. Един от важните фактори за успешното противодействие на финансовата престъпност, злоупотребите с публични средства и корупцията в Испания е статутът и правомощията на Сметната палата. За разлика от българската, в Испания институцията е трибунал, вид съд и в него е включена специализирана прокуратура. Годишно Сметната палата проверява над 100 финансови отчета на публични институции и политически партии. При наличие на нарушения и злоупотреби не пише доклади, а направо образува дела. Трибунал де Cuentas. Сметната палата е орган, който е на подчинение на парламента, на комисия, която е съставена от представители на Конгреса, депутати и представители на Сената, сенатори. Основната компетенция на Сметната палата е да удостовери и фискализира икономическото и финансово управление на публичния сектор, за да провери, че бюджетното управление на приходите и разходите се реализира съгласно принципите на законност, ефективност и икономичност. Добави се нов принцип чрез изменение на закона за бюджета, който е прозрачността. И от друга страна, палатата разбира, че фискалната й дейност трябва също да се разшири и да разглежда всички публични помощи, които правителството или автономните общности отпускат на частни организации, особено в условията на икономическата криза, която се отразява сериозно на Испания. Намесата на прокурора в тази Сметна палата има една особеност спрямо други съдилища в Испания и това е, че той е член на пленума на Сметната палата. В другите съдебни палати, съдилища, прокуратурата е част от съдебния процес, докато тук е и част от пленума на палатата.
Важно е да се отбележи, че моделът на контрол на икономическата дейност е разписан в испанското законодателство и може да се характеризира като комплексен, защото има компетенции не само в фискализацията, но и в областта на съдопроизводството, предявяване на наказателна отговорност на счетоводителите. Ако по това време на това удостоверяване се появят нарушения, тогава Сметната палата чрез прокуратурата търси отговорност в рамките на самата палата, където се търси счетоводна отговорност, или в рамките на наказателното съдопроизводство. Това е синтетиката на съществената функция на Сметната палата и на прокуратурата към нея. Разкажете ни типичен случай от вашата работа. Сигурно сте чували за община Марбея, която се намира в Коста дел Сол в Южна Испания. И тя беше. Кметът на тази община беше уличен в корупционни деяния. Чрез създаването на различни фирми, които се облагодетелстваха от публични субсидии, чрез печелене на обществени поръчки от общината. Те всъщност получаваха тези пари за собствени нужди и самите бяха администратори на тези публични средства. Така те се възползваха от имуществото на общината и по този начин те са нанесли щети на обществото и на държавата. Намираме се на първия етаж на Сметната палата и сега се насочваме към съдебната зала, където се разглеждат дела. Вдясно се намира залата за пленарни заседания, където се събира съвета на Сметната палата. Ето я съдебната зала. Тя е обновена след влизането в сила на закона от 2000 година, с който се задължават всички съдебни зали да бъдат оборудвани с звуко- и видеозаписни устройства. Сега отиваме към кабинетите, които се заемат от различни служители на Сметната палата. На този етаж се намират кабинетите на съветниците на Сметната палата. Тук е и кабинета на председателя на Сметната палата. А тук е моя кабинет. Заповядайте. От 21 години съм прокурор, от 9 месеца съм тук, в тази прокуратура. Когато започна моята кариера, започнах като обикновен прокурор в зала на първа инстанция, след което започнах в прокуратурата, която е за борба срещу корупцията, и след което отидох в главна прокуратура. И тук съм вече година и половина. През 1995 година се явиха доста случаи на корупционни деяния и тогава се реши да се приеме една законова мярка, с която да може чрез правната система да може да се реагира на тези случаи. Тогава се създаде тази, специализираната прокуратура. Самото създаване и изграждане на подобна структура беше доста голяма крачка и това беше много високо оценено в испанското общество, че се намери форма за бърза реакция, която да бъде свързана с случаите на корупция и дори чрез създаването на тази структура се формира едно вътрешно съзнание във всичките граждани за борба срещу такива корупционни деяния. Да ни разкажете за някой случай, по който вие сте работили. Един от значимите случаи е за началника на жандармерията, който беше обвинен за корупция и беше ясно за обществото, че той е корумпиран. Ставаше въпрос за обществени поръчки и определени фирми, които ги печелеха, и определени хора, които са били намесени в тези корупционни практики. Каква е ситуацията с корупцията в момента в Испания и кои са най-засегнатите сфери? Задавате ми доста сложен въпрос. Аз не се чувствам вещо лице по материята, но моето лично възприятие е, че не можем да говорим, че има много силно развита корупция. Мисля, че по-важното е да можем да намерим отговор дали според обществото съществува корупция или не, особено в сферата на икономиката. Най-важно за обществото е да имаме нормално функциониране на здравеопазването, на образованието, на всички сектори, в които един обикновен гражданин иска да има нормален социален живот. Медиите помагат ли в този процес? Да, няма никакво съмнение. Медиите в Испания непрекъснато следят